Добре. Айде. Здравейте, уважаеми зрители. Трети опит. Правиме трети запис. Така. Преди да почнем, този път да помоля играчите да се представят, да кажат нещо за себе си. Кой да е Ами първи? аз Дамата се ли? казвам... Добре, Добре, хубаво. ай, Айде, аз крас. започнах вече, защото Айде, чаках. крас. Казвам се Красимир Христозов, от Русе съм, занимавам се с програмиране и кои за мен е хоби. Нека дамата се представи. Аз съм Мариана Колева от Пловдив, също хоби куиз играч и много надъхан. И да се Да, представи Георги. Представи се. казвам се Георги Жечев, от Варна съм, а, студент по философия и литература и също съм голям фен на куиза. Участвал съм в различни формати в град Варна и също на световните шампионати. Така, преди да почнем, аз също се представя. Е важно да кажа. Аз съм. Преди години бях играч на квиз, сега съм полупенсионер. Предимно съм организатор на квизове и не за игра днеска няма да бъде чак толкова приятелска. Ще има и награда. Една книга, казва се, сега ще я покажа, един момент да я вземем. Как? Какво добре ли се вижда или трябва да я обърна по някакъв друг начин? Или, Вижда се. Да. трябва да обърна. Вие виждате ли всъщност какво пише? Или трябва Да, да да. обърна тук? Да, да, Малък а телевизор. телевизор. Да. Ама виждате ли как се казва Трябва да книгата? дигнеш нагоре малко. Само... Аха, Да, вижда сега се. се вижда. Да, Да. да. Това е битката за Испания, Германската гражданска война 1936-39. Така, за да имате стимул да я прочете някой от вас, да обясня на 27 септември 2025 в град Бургас, 18 април 2026 в Сливен и на 3 октомври 2026 в Велико Търново съм запазил три дати, правя моите така наречени междуградски, национални, кой както иска да си ги нарича, отбори събирам от различни градове и един факт, който не съм го научил от тази книга, аз го знам от другаде, но го има този факт в тази книга, ще го пусна в област история. Тъй като това е дебела книга с много факти, по принцип и без тази книга шансовете са минимални, с тази съвсем малко повече. Трябва да я прочетете малко пак по-внимателно. Антони Бивър, битката за Испания, Испанска гражданска война. Обещавам един от въпросите в област история. Не казвам на кой квиз, дали в Бургас, Сливен или Велико Търново. Аз отдавна искам да го дам, но той много е сложен. Почти съм убеден, че няма българин, който да го знае. Но тъй като аз все пак гледам чета доста история, гледам много документални филми. И най-интересното беше, че го научих докато го гледах не по национални, нито по Viasat History, по един кабелен нали, канал, който не е много така с добра репутация, но един ден просто гледам някакъв нали, за испанската гражданска война, някакъв документален филм. Дай сядаме да го гледаме. На всичкото отгоре се наложи да го гледам три поредни вечери, защото беше в три части и трябваше пак няма опция за връщане. Той е такъв е канал, че той е някакъв забутан канал. Така че, ето, това е книгата. Играйте. Който иска да участва на моите куизове, иска да извади тая точка за отбора си, трябва да се бори за тази книга. Така. Да видим сега Мариана Колева. Моля да каже номер на въпрос. Номер 13. Номер 13, аз натискам номер 13 и започва играта. Оп, къде да Номер там? 13. Трябва да обявя темата. Така, обявяваме темата. Така, много хубав въпрос. Даже днеска го правих. Защото трябваше да подменям въпроси. Нали, все пак играхме предния път, използвахме доста въпроси. И темата е научна фантастика. Ами аз покачвам до 3000. Добре, качваш на 3000. Краси покачва на Да. 3000. Сега народ е Георги да ми каже какво искаш. Ще Георги, айде платя по-бързо. 2500. Добре, плащаш 2500, добре. Наред е Мариан да ми каже какво иска да направи. Също плаща 2000. Плащаш 2000, добре. Искате въпроса. Тръпните ли?
Мгм. Ето го, обявяваме въпроса. В кой град се развива действието във филма от 1982 година Blade Runner? Кой град се развива действието? Така, сега Георги на ход трябва да си каже, казвай, какво решаваш? Ами, Бързо, бързо. ще пасувам. Пасуваш, добре. Мариана е на ход. Аз залагам още 1000. Добре, добре, такъв играш трябва тук. Краси, Плащам 1000. плащаш 1000, добре. Георги, ти си на ход. Ам, ще платя 1000. Плащаш 1000, влизаш в играта. Добре, добре, това е. Да обявим победителите. Дали въобще ще има верен отговор? Нито един верен отговор, ще играем до спа. Помислих, че ще ги оплаша, ама не ми се получи. Така, верният отговор е Лоса. Верният отговор, извинявам се, нещо стана. Да. Не знам. Не знам точно какво се случи, но така. Ето, Лос Анджелес. Аз Това е мислех, верният че отговор. не беше американска играта, ама Така, явно няма верен отговор. неправилен Ще спомен. играем до спа. Моля да ми кажете едно число от 1 до 20. Това е при Георги. 18 да кажа. 18 ли казваш или ще речеш? Кажи някакво. Да, Кажи. точно това. 18. Добре, 18. Така, трябва да ви кажа въпроса Дуспа. Тръгваме още с първи въпрос на Дуспа. А, Това е много интересен въпрос. Имате и тримата имате вероятност да кажете доста близък отговор. Ето го и въпроса. Днес го съм го мислил. През коя година са родени Йохан Себастиан Бах и Георг Хендел? Те са родени в една и съща година. Това са известни композитори. А, Вие много бързо написахте ли? Не можах да разбера. Ами то Пише доста обяви. кратко беше времето. Според Мгм. мен нещо заби. Програмата заби. Не, нали знаеш, че трябва да минат 30 секунди. Добре, А ще има обяви. обяви победителите вече, бе? Има обяви победителите. Да, натисна обяви победители, така ли? Да. Ма няма Хм. отговори. А, А, Значи, А, трябва си пак написах отидеш. уж. това проблем не се беше появявал, бе. Не знам какво стана пак. Добре, това ще го гледаме. Ами Така, само да аз обясня, писах. преди казвах, Да. не пишете, надуспите много бързо, не натискайте, като напишете някакъв отговор, не натискайте. Това беше Не проблем. мисля, че от това, ама ще трябва да го погледнем да им какво се е случило. Защо пак? Те ще се появят сега в историята, според мен. Аз писах 1730, ама мисля, че беше по-рано. Ама. Ами да можеш да отбележиш, пък аз ми... че ще се покажат. Когато има дуспа, моля ви, не пишете, не натискайте, не като натискате отговора, не натискайте. Не, предния път никаква доспане нямахме за целият. Само една Ама, имаше вече. Ама Митко, аз, нямаше аз проблем. натиснах почти на края на времето. Добре, И Георги, И аз аз ти така. почти накрая. И аз накрая. Защото го Даже мислех до може да не съм последно натиснал изобщо. края на 17 век ли беше началото на 18 нещо и век. тайм. Аз- Добре, Аз, кажете, значи съм кажете много какво. далеч. Добре, 1730 Какво писах писа аз. Мариана? 1880. не. Не. О, Боже мой. Какво си Не. писал ти, Георги? Боже мой, чак. Да, извинявай, ама Ка- просто много късно си Кажи, го Георги, сложила. какво написа? Аз писах 1688. Ето е Писах по-близо аз. според мен. Какво си написал? 1688. А ти, Краси? 1730, ама по-рано беше, мисля. Така, годината е 1685 и трябва да Да, призная, че браво. Георги Да. взима. Е, Лош. Добре. Да. Добре, Има ги, ние да, почти излязоха годините, по принцип, сме написали отдолу. така. Добре, дай въпрос 17. 17 ли искаш? Да. Кой обявява? Добре, 17. Аз ме. 17, добре. Този проблем го имаше и преди.
Ма ние почти не играхме до спи, между другото, за това. Така, 17 въпрос. Темата. Мгм. Обявявам темата. Напитки. Георги, трябва да кажеш. Ами, ще платя 1000. Плащаш 1000, добре. Аз Мариан, плащам. Да, извинявай. плащаш? Плащам 500, да. Плащаш 500, добре. Красти си. Дай да качим пак до 3000. Качваш до 3000. Да Добре. има интерес в публиката, така да гледат по-големи пари Така. в началото. Жорва, ти си. Плащам 2000. Плащаш 2000, добре. Мариана. Също плащам. Плащаш 2000, добре. Ето и самия въпрос. Чакайте да видим. Трябва да го... Компанията Сан Пелегрино е известен производител и износител на каква напитка? Какъв вид напитка? Някаква напитка изнася, очевидно. Сан Пелегрино. Има различни видове напитки. Да. Така, сега Мариана трябва да каже. А Ами, ти не. залагам 1000. Залагаш 1000, добре. Сега е красен ход. Покачвам до 5000. Добре, покачва до 5000. Тук играем доста агресивно. Георги е на ход. М, Отказвам се. Георги се отказва. Мариана трябва да каже какво ще направи. Плащам. Плащаш 4000. Добре. Обявяваме победителите. Така. Не само газирана, всякаква вода имат. Всъщност продава минерална вода, но и другият Да. отговор е естествено газирана минерална вода. Ще ти М, призная и газираната вода, Добре. защото тя, Да. Ми, тя просто е... такава съм виждала, да. Да. Да, те са Логиката е да известни с обясни. газираната най-вече, да. Значи, те са два вида. Приема се за отговор минерална вода, но най-конкретният отговор е естествено газирана минерална вода. Окей, Добре. добре. Браво, Изделихме браво. тук с краси по едни пари. Много добре отговор. Браво. До тук как е? Поне въпроси харесат ли ви? Да, приятни са. Да, не Първия са никак лоши. Георги, ти си. трябваше да го знам, ама. М, 15 да кажем. 15, добре. Така, 15 въпрос. Обявявам темата. Тенис на корт. О, а, аз съм... Мариана, Кой блинт, че не мога да се ориентирам? Аз съм На дилъра. бутона, Отказвам на се. дилъра. отказваш се. Да. Отказваш се ти стила. Добре, отказваш се. Мариана се отказва. Краси, ти си на ход. Ами пак до 3000. Добре. Георги, ти си. Ами, ще платя 2. Ето. Добре, Георги плаща 2000. Искате и самия въпрос. Ето го и самия въпрос. Как се казва румънската тенисистка, която спечели през 2018 Ролан Гарос и през 2019 Уимбълдън?
Краси е на ход. 3000. Искаш да сложиш Залагам, 3000. залагам 3000. Да. Добре, залагаш 3000. Разбрахте. Жоро, Ами, ще платя. плащаш 3000. Добре, Георги, разбрахме. Не ми изглеждаш убедителен, мисля, че ще загубиш тук. Сигурно, сигурно. Обърках се. Не Съжалявам. си се объркал, бе. И двамата Те се ли? объркахте. И двамата се объркахте. Не е това. Не е ли Не тя? е, Не е не това. е Радокано. Не. Халеп. Симона Халеп. Тя ли беше Халеп. 2019? Сетих се. Радокано, коя Сетих година се, след спечели? като предадах вече. О, аз Много Затова въобще ти не гадно. се викам, че съм замислих за сгрешил. Халеп, че всъщност тия години това беше Така. по-отдавна. Сетих се за нея, обаче не знам, що писах Даваме, Радокано. Само това се няма сетих. верен Чао. отговор. Ще играете до спа. Да. Сори. И И... двамата дадахте еднакво грешен. Грешка. Да. Така, обърках се. Обърках се. А, така. Жоро, избери номер за доспа. Добре, пак 15 да кажем. 15, добре. Обявяваме въпроса. Тук трябва да внимаваме какво ще се случи, като давате, дано да излязат отговорите. Да. Ето го и въпроса. Колко са основните разновидности на чая, като всички разновидности се получават от едно и също растение, но разликата е в обработката на чайните листа? Да цъкам ли въобще продължи ли да го оставя да изтече просто? Остава да изтекат секундите. Добре, оставя го да изтекат. Така. Така вече е по-добре. Този път се знам. Георги обира точките, защото отговорът е 6. М, Аз И мислех, че са мога, бял, зелен и черен само. чакайте да ви ги кажа. Мисля, че съм ги написал Да. някъде. Бял, жълт, зелен, улонг или улун, черен Мгм. и пуер. м. Казвам ги 6. Добре. Чували ли сте някой от тези, които казах? Странните За наименования. жълт не съм чувал, между И другото. аз не съм чувала. Той е Ройбоса, червения, южноафриканския, той от към кой спада? Към Улонга ли ще спада той? Не знам, казвам ви какви са волят. Бял, жълт, Да, аз мислех, зелен, че са бял, улонг, зелен, черен. улун, черен и пуер. Пу-ер. Да. Така, Добре. 6 са. Жоро обира Жаро. точките. Браво. Да, добре. Мариана избира въпрос. Айде номер едно. Номер 1. Добре. Отиваме на... Една така недомислене, отивахте на доспа. Така са. М. Така е. Не, аз Така е. въобще не се замислих за друга даже. Чак Шоколад. последствие, като предарах А, се сетиха, ама както и на да е. шоколад плащам. 2000. Тя си плащаш, добре. Георги, ти си на ход. Добре, аз ще платя 1000. Добре. Мариана, ти си кажи. Айде пас. Пасуваш, добре, ти си на големия блинт. Така. М, Така. Сега ще обявим и въпроса. Секунда само. В коя държава през 1908 година е създаден шоколадът Тублерон? В коя държава е създаден Тублерон? Те не питаха ли на световния квиз от Тублерона? Съвсем Не. наскоро. Мисля, че не питаха. Не съм сигурен. Имаше май въпрос за Тублерон. Бе, не знам. Може и да питат. С отговор Тублерон обаче. С отговор Тублерон. Да, Да, имаш с отговор Добре. със Тублерон. сигурност. Така. Да. Сега. На ход е Жол. Георги. Георги, кажи. Залагам 2000. Добре. Залагаш 2000. плащам и Мариана, аз. плащаш 2000. Добре. Краси? Плащам и аз това, кога се покачваме тук. Да. И обявяваме победителите. Естествено, масов отговор. Това е Швейцария и за зрителите да обясня. Ако сте го виждали, там има един връх, много известен. Да, Казва се Матерхорн. Матерхорн. Да. Но вече няма да има този връх. М, Да. Така. Сега трябва Краси да каже въпрос. 7. 7. Добре.
Трябва да има и такива въпроси, не може само резачки. Мгм. Въпреки, че не мисля, че всички ми въпроси са резачки. Мисля, че са Не, си. до сега бяха сравнително Добре леснички. са, да. Даже и за Симона Халеп, ако се замисли човек повече. Да. Да, бе, аз се сетих, ама вече Да, като предадах чак. И Нямаше. да. Блейд Рънър е известен филм, все пак не е някакъв. Също, Да, ама естествено, да. не изглежда изобщо като американски град Аз бях заради това. 100% сигурен, че е голям град извън САЩ. Чудех се за Така, Да, Лондон. да. Да, Темата Хонг-Конг ми е хрумна на комици. мене Само също. да ви кажа, че точно, темата много е Комици на комици. видяхме, Хонг-Конг да. прилича. Така Да, е, да, да. дизайна е Георги, като Хонг-Конг. да. Георги, ти си на ход Каква е в тема темата комици. комици? Ами, аз съм на това, Ти си дилър. дилъра, да, точно. Те ме отказвам се, значи. Отказваш се, добре. Ами Мариан, аз ще ги пробвам тия комици. Там плащам до големия. плащаш 1000, добре. Аз ще покача още 2000. Надявам се да не са нашите комици от комиците, М, а са Покачваш до някакви 4000. други. Да, за 4. Покачваш до 4, добре. Да. Ако са нашите, не съм И добре. Сега, Мариана, хванала ти съм си. се вече. Плащам. Плащаш 2000, добре. Трябва да си агресивен играч. В Еми, позиция особено, така се играе. Да, да. така. Така е, прав си. Ето и въпроса, който мисля, че Георги ще го заболи, вас не знам. М, Имам предвид, лошо ще го заболи Георги, че се отказа, за вас не съм сигурен. Братята Чико, Харко, Граучо, Гъмо и Зепо са популярни с кое колективно име във водевила и киното? Така е, така е, така е, Гижо. Защо се отказваш? Преди да видиш въпроса. Защо се отказваш? Така. Чакайте да видим, че нещо позаби. Трябва да се появи, надявам се. Да, ще се появи като на 30 секунди. Явно сме написали бързо пак. Да, добре. Мариана, ти си на ход. Сувам то, тук май няма смисъл да качваме. Добре, пасуваш, добре. Аз все пак съм длъжен от позиция да сложа 3000 за всеки Добре, случай. слагаш 3000, крат се Да. вдига на 3000, добре. Ще ги платя. Мариана плаща 3000. Обявяваме победителите. Ей, братя Маркс, колективен отговор, но Георги. Братята, The Marx Brothers са известни. Добре, братята Маркс, добре. Вярно е, всичко е вярно. Добре, потвърждаваме, но Георги, Да. защото направи грешка, че Ема не той реално изчака да... нищо не губи, защото щях да делим на три. Защото бях дилър и затова реших да Да. пасувам, т.е. да се откажа. Добре, Георги трябва да избереш. Така. Ами, 18. Да пробвам. 18 въпрос. Добре. Добре, добре, добре. Чакайте малко. Не беше ли 18, дето го играхме за Не, този... 17 играхме, 17. 17 ли го Да, играхме? Добре, моя да. грешка. Нищо. Сега ще ви пусна Не, няма табелата. как да се. Да, Добре, добре, няма добре, как да не моя, се моя. разгледа. Аз се обърках. Добре, окей, пускам темата. Ето го и темата. Търговски марки и компании. Плащам, аз ще го играя. Мариана плаща, добре. И аз плащам. Плащаш 1000, добре. Пасувам тук. Ти си на големия блин. Да, пасувай. Да, да. Сега трябва да ви пусна и самия въпрос. Ето го, обявявам въпроса. Брандовете Асахи и Кирин държат основния пазарен дял на кой продукт в Япония? Тя си 2000 ще заложа аз. залагаш 2000, добре. Георги,
М, Ще покача до 4. Качваш до 4, добре. Мариана, много притеснена ми изглеждаш. Ще ги платя. Плащаш ли ги? Добре, плащаш, добре. И аз ще ги платя, макар да не съм 100% сигурен. Добре. Асахи Кирин. Сега ще видим Да, какво сте писали. Бира е бира е, да. и не е Да. саке. Саке. Да. Не, не, не. Бира, бира. Мариана Бира, загуби Асахи точка. съм я виждал, да. Но не бях сигурен дали други неща не правят и да Аз съм бил знаеш с тя нещо как друго. го познах, откъде се сетих, Аз от знаете футбола ли? го знам. Има Кирин Къп. Има Кирин Кирин Къп. Къп. Кирен А, Кирин Къп. Къп. България падна 7 на 1 от Япония. е, 7 на Да, 1. Не вярвам, че беше има ли 5 Кирен на Къп, 1? да да. От гледам матч. Шотландия. Но иначе тази бира Кирин никой не съм виждал, но Асахи има на Седем на много места един. по света. Кирин е знам от футбола. В Да. футбола има Кирин Къп. Паднахме от много бийни. Шотландия май не би. Шотландия там, но в Япония не Япония. би стал. Япония много на Япония. такова. Те ли Спомням. помня, че ни биха там То на Ивайло последния, Петев който ни хване, не би, тъй, че и няма Христо значение. Стоичков беше там, веднъж играхме и този, кажи го де. И с Ивайло Петев бяха едни срамни мачове. Как да не го Да. помня това? Кирин Къп. Ужас. Не Да. съм я гледала, сори. Да, да. Мариана, избирай. Добре, 40. 40. Искам да кажа, че Мариана избра нещо много интересно. Сега О, ще видиш темата. Браво, И браво. това е уникален въпрос, най-добрият ми въпрос. О, Страхотен въпрос е. това е малко притеснително. повече. Най-добрият ми въпрос от целия сет. Защото той е уникален. Ето го и въпроса. Уу, Добре. Суфражизъм. И такова. звучи добре, звучи добре. Ще платя Ако 4000 знаете аз. какво е суфражизъм, Знаем какво е, надявам се това да питаш. сега си казвайте. Плащам 4000. Плащаш 4000, добре. Да. Знаете ли какво е суфражизъм? Знаем. Покачвам до 10. Жоро покачва до 10 хиляди, добре. Мариана? Съжалявам, че няма да уважа твоя най-хубав въпрос, но ще се откажа тук. Отказваше се, добре. М. Георги има предимство тук пред мен, но айде да не го оставим неотворен, ще платя 6000 заради Добре, Краси въпроса. плаща 6000. Да. Ето го и въпроса. Коя е последната европейска държава, която през 1984 година след проведен референдум, на който гласуват само мъже, предоставя избирателни права на национално ниво и на жените? До 1984 година в тази европейска държава жените са нямали право да гласуват на национално ниво. Това е най-добрият ми въпрос. Направо е резачка. Мгм. Направо си е Да. резачка. Да беше питал коя е първата държава, където имат право. Всички знаем, че е Нова Зеландия. Да. Мгм. Георги, ти си. Залагам 4, т.е. залагам 8. Залагам 8000. 8000 вдигаш? Охо, агресивен играч. Айде ще платя 8. Плащаш 8. Добре. Може и Да той да не видим знае. какви А отговори може и ще да съм видя. оцелил. Уважаеми зрители и играчи, Швейцария дава това право през 1971 година. А, И във Виж. всички Уикипедии, само да обясня, на Да. всички Уикипедии така много масово се казва, че е Швейцария. И аз Грешка. имах някакъв такъв спомен. Не е Да. Швейцария. Грешка, който чете на български, стига до лоши резултати. Не е Швейцария. Швейцария е предпоследна, тя е 71. Последната е държава, която е съседна на Швейцария. Лихтенщайн. Лихтенщайн. Да. уоу. А, Никога Еми, нямаше отгоре Лихтенщайн. Имах нямаше да се някакъв сетя, спомен за признавам се. Швейцария, пък и те все Точно пак. така, Швейцария Да. И аз 71 така масово помня. в българските, Да. нали, факти, но да ви кажа съседната държава Лихтенщайн ги бие през 84-та. Така, пишем, че няма верен, ще играем до спор. Добре. Но бяхте близо, като география. И като време. Да. Краси избери. Аз избирам 7. 7. Хубав ли е въпрос? Хубав е, да. Особено Топ с този въпрос. отговор. Топ въпрос. Да. Браво. Хубавият ми въпрос.
Ето го и въпросът доспа. Колко зъба има възрастният човек, включително мъдреците? Мариана може да съжалява, защото ако беше М, играла, щеше да играе М. дуспа и нямаше да се притеснява. Мисля, това е игра. Трябва да... Да. Така, обявяваме победителите. Делите си точките, 32 са 32. 32 са. Да, тук беше редно да ги разделим след този отговор на въпроса Разделят и ги. на първия 32. въпрос. Да. Добре. Но, както знаете, Швейцария е доста близо до Лихтенщайн. Бяхте много близо. Да. Мгм. Краси, казвай. Аз казвам номер 32. Айде. Колкото Номер са зъбите. 32. Да. Добре, номер 32. Така, само преди да продължим, преди да обявя темата. В момента времето е за стопорено, така че мога да говоря без проблеми. Краси, да обявя, има 92 125. Георги има 116 000, Мариан има 82 875. Това е в момента води Да. Георги, втория е Краси, третия е Мариана, но има 8 минути и 21 секунди. Тоест има доста време и винаги накрая става драматично. Да. Номер 32. Да видим кой е всъщност темата. Не е въпроса, няма да ви пускам въпрос. Чакай, темата трябва да ви пускам. Как са ви се струват въпросите? Това е за Лихтенщайн интересен наистина. Ще го запомним Мгм. Да. като факт. Мгм. Но са горе-долу отговоряеми. О, Казвам да, горе-долу. да, да. Тук Да, вече със не, тук сигурност. вече не съм много сигурен дали отговаря земетресения. Земетресение. Да. Земетресения, Ми ще земетресения. платя. Ще Плащаш ли? платя. Ще Плащаш, платя. добре. Марианка, И земетресения как аз се... плащам. Добре, плащаш 2000. Краси? Пасувам, няма да покачвам. Ти си на големия блинт. Да, Няма да, как. няма да покачвам. Да. Пасувам. Добре, ето го и въпросчето. Ето го и въпроса. Поредица от мощни трусове в периода 14 до 25 април 28 година са кръстени на кой български град, който през 2024 година за трети път беше домакин на Международния фестивал на лавандулата. Международен фестивал на лавандулата трети път, 2024 и на този град е кръстено земетресение много сериозно през 2028 година. Интересен въпрос. Със сигурност е интересен. И е свързан с България. Трябва да учите нещо за България. Мгм. Каси? 4000 залагам. Залагаш 4000. Чакай малко. Не съм бил аз, бе. Аз ли ги за... Еми, няма нищо. Добре. Митко Е, каза краси, нищо. да. Няма проблем. Добре, Краси, Няма. плащаш ли ги? Плащаш ги, Добре, добре. плащам, няма да покачвам, да, плащам. Да, плащай, плащай, плащай. Да. Жоро, Аз се отказвам. Това отказваш път. ли се? Добре. Един отказах, Да, надявах да, се двама така да мисля. откажа, ама виж как стана с залъка. Май ще ходим на дуспи. Май Не. не. Черпан. Видях, че Браво, имаше браво. Браво. голямо Черпан ли черпанско. е? Не, аз помня земетресение, че Така е, имаше да. голямо черпанско по него А, време. А Иначе между за Да, другото, Вандулата да, нямам чувал съм го, представа, ама да. не се ами аз между сетих мислех, кога. че, другото, в мислех, че Карлово, Да. черпанското е по-късно, честно да ти кажа. Там някъде в тия години. М, Точно. Черпан е. Мгм. Черпан Да. е. Да, Е, чувал съм го, не успях да Чува ли го сте го хвана. черпан, голямото Да, да, черпанско чувал съм земетресение? Да, да, земетресението аз. За Вандулата не съм чувал. да. и И аз аз за за... лавандулата ме обърка реално. Трябва да има Тръгнах нещо, което да ви объркали, ама е в така. грешна насока тръгнах, ама както и да е. Сега да обясня, а между другото, в България има няколко града, в които се прави този фестивал за лавандули. Един аз съм задавал въпрос в Генерал Тошево. Има, но той доста вече години, може би 10, не съм много сигурен, доста годинки направи. Докато в Черпан е международен и той е миналата година за трети път. В Генерал Тошево има повече години са го правили, мисля 10 пъти вече, доста. Но международен с чуждо участие вече е в Черпан. Тоест на няколко места в България се произвеждат лавандули. Не е само горе в Да. Добруджа, има И и аз долу вече не го в... писах, честно да ти кажа сега, така като казах. Да, Така, да, и аз така, ама нищо. Нищо. така, потвърждаваме, че Краси изяли малко точки. Браво, Краси. Да, да, браво, браво. Добре се представя. Добре.
Жоро, ти си. М, Ами, нека осми въпрос. Осми въпрос. Как се чувствате на тези въпроси? Хубави са, хубави са. Аз се чувствам бедна. Бедна, така е точките. Аз всъщност не съм натиснал То 8. сега на Добре. високото ниво, като избухнеш един път и всичко А, свършва. Ето го на осмия въпрос. Обявявам темата. М, Бронз. м, Ще се откажа аз. Отказваш ли се на бронза? М. Ти си дилър. Добре, отказваш се. Марианка се отказва. Сигурно пак ще ме ядем. Ще платя аз. Тя си плаща. Добре. Може да е за някой медалист бронзов от световно първенство. Аз това предполагам, че ще е за това. Така, Жоро, ти си. Ще пасувам. Пасуваш, ти си на големия блинд. Така, ето го и въпросчето, което ще ви го обявя. Ето го и въпроса. М, Как се нарича бронзовата статуя, вдъхновена от творчеството на Ханс Кристиан Андерсен, която е символ на Копенхаген и е разположена на скала в пристанището на града? Както виждате, става въпрос за бронзова статуя. И да обясня, миналия път тази тема беше статуи. И тъй като всички се отказаха, ще да качат статуи. Реши да скриш малко тия теми. И Статуи, все пак трябва да пробутам този художници. въпрос. Ако е на статуи, всички се отказват заради Георги. Да. И просто реших да бъде бронз. Краси. 4000. Добре. 4000. Жоро, ти си. Плащам ги. Добре, ето. Мисля, че знам какво ще се случи. Почувствам убеден. Малката русалка. Колективен отговор. Това е малката русалка. На скала в пристанището, какво да сложат от творчеството? М. Логика, да. Да. Така, Марианка, ти си. Айде да видим 14. 14 въпрос. 14 въпрос. М. Вау! Оф. Вау! Много въпрос за 14. Чакай да го натисна. Добре, 14 Ама ти въпрос. не дей така да коментираш, защото Вау! Казвам влияеш вау! на играчите. Ето го. О, планини. Планини. Време е за планини. Малко планински въздух ви Айде нужен. ще платят 4. Там 6000 ли стана вече? О, Да. о, Свеж добре. планински въздух ви е необходим. Добре, айде. Жоро? Плащам 3. Добре, Георги плаща 3000. Мария? Пасувам. Пасуваш, добре, ти си на големия. Така, ще обявим въпросчето. Това е въпрос, който днеска правих. Днеска ги сменях. Затова казвам вау. Как се нарича тази планинска верига, разположена в западната част на Швейцария и източната част на Франция, на чието име е кръстен период от мезозойската ера? И в минута е много имаше едно човече, което казваше, ами сега. Не, той казваше няма време. Ами сега имаше, но е, да. Чакай сега. Георги, Жоро, ти си. Залагам 10 000. 10 000 от Жоро, така се прави. Трябва така да респектираш конкуренцията. Ще се Мариан, откажа. отказваш се? М. Добре, Мариан се отказва. Краси. Не, аз че не го знам, не го знам, ама той знае ли го? Според мен го знае, аз затова се отказах. Ще Защото си, пробвах с някакъв геоложки период на посока. Западната част на Швейцария и източната част на Франция. Мезозойската ера. Добре, айде ще се откажа, ще му повярвам. да откажеш ли? Ще се откажа. Така, само да определя, сега ще напиша откажа се, но направиха ми критика от един покер играч. Ще те помоля, Жоро, да не казваш дали си знаел или не е отговор. Аз ще кажа какъв е отговор, но ти няма да казваш дали го знаеш или не го знаеш. Той ми Мгм. направи критика, че на покер, на турнирите никой не си разкрива картите. Принцип е така, да.
Така, аз принцип ще не си кажа отказваш какъв е пътя. отговора, но Жоро Мисля, не че казва отиля. дали си знаел или не си го знаел. Така, Краси Добре. отказва се. Казвам си, да. Така, отговорът е Юра. О, Юра. Планините. Да. Да. Между другото, хрумна Планината, ми, но не се сетих за такива планини. планината Юра. Да, Юрския период. Юра. да. Джурасик Мгм. парк. Не мгм, сте ли Да, гледали да. ясно, Джурасик? това е ясно, Да, да. Периода ми да. Краси, хрумна, но не се сетих за такава планина. Не така, Краси. трябваше А, да се отказвате, ама нищо. добре. Добре, Краси, Добре. Краси ти си на ход. 27. 27 въпрос. Добре. Да. Да видим 27. Как се чувствате на тези въпроси? Добре. Много добре, много добре. Ти го лапна малко точки сега. Позахлеби така козин като За броене. хлеби. Заглади коса. И аз като Минка, така малко, Да, да. 27. някой Ето кило. 27 въпрос. Обявявам темата и то е М. драматурзи. Покачвам до 15 000. Жорката е решил днеска да играе мощно. Агресия, агресия. Марианка. Аз ще се откажа. Мариана се отказва. Добре. Айде, ще платя аз 9 за Добре. 9 за много ще Ето, дам. ето. Добре, краси плаща. Да. Обявяваме и въпросчето. Ето го. Кой драматург е автор на драматичната поема Пер Гинт? Пер Гинт. Сега ще се появиш. Да, ето. Красти с наход. 15 000. Залагаш 15 000. Добре. Да. Залагаме 15 000. Добре. Жоро? Плащам ги. Добре, Жоро плаща 15 000. Предполагам, че двама, щом така сте направили, двамата го знаете, предполагам. Да, Хенри Кипсен. Да. Хенри Кипсен, това е норвежки драматург. Така, потвърждаваме. Марианка, знаеш ли за Хенри Кипсен? О, не, признавам си. Добре. Жоро, ти си. Ами, нека да отворим въпрос 16. Отваряме въпрос номер 16. Така, отиваме да видим коя е темата първо на въпрос номер 16. О, да, да. Това е темата. Днеска съм направил. Така, днеска съм. Ето е награда. Тоест, въпроса. Нобелови награди. Оф, аз нямам никакви пари вече, бе, ама ще се откажа. Не ме бива на Нобел. Мариана се отказва. Отказваш се. Хм. Добре, Мариана се отказва. Плащам Краси. 3000. Краси плаща 3000. Добре. Жоро? Пасувам, аз И пасувам. да, ти си на големия, бе. Да. И сега ще ви обявя и въпроса. Въпросът предразполага да дадете верен отговор. Възможно е да дадете верен отговор. В смисъл, не е невъзможно. През 2019 година семейната двойка Абхиджит Панерджи и Естер Дюфло спечелиха награда на Нобел в коя категория? Те спечелиха, те са съпружеска семейна двойка са. И двамата спечелиха, и двамата, не един, и двамата. И Естер Дюфло, и Абхиджит Панерджи. В коя категория? Нали? Хипотетично е възможно да дадете верен отговор. Той Те има категориите не определен. са 150, тъй че. Точно така, така че Да. той е типичен въпрос за Пасувам аз. Пасувам. пасуваш. Добре, краси Да. пасува. Жоро? Аз ще пасувам тогава. Би Жоро пасува. И да видим. Няма верен. Икономика. Това е Да, Нобел за другото беше. икономика. Предположих, че или литература или икономика, не вярвах физика, химия,
семейна двойка да спечели Нобел, Това честно е казано в днешно време. така, това е по Да, икономика, няма да верят и ще играем до спа. добре. И Жоро трябва да избере. Ми 13, нека да кажем. Фатален въпрос. 13. Добре, 13 число. Добре, отиваме да видим каква е дуспата за въпрос номер 13. Така. Ето го и въпроса. М, Колко на брой са държавите членки на НАТО? И точките ще ги обере Жоро. Отговорът е 32. Много стана, ага. бе. Еми вижте сега, то само Те в Финландия и Европейския съюз. Швеция добавиха Само в напоследък, да. Европейския съюз са 27 държави. Логиката е, че НАТО са Да. повече. Северна Македония не е Ема в те не Европейския. всички от Европейска съюз са. Ами Норвегия, не Да. забравяйте, САЩ, Канада, Турция. Да, Австрия, примерно, не е в НАТО, Да, но да. окей, ма да. не са, да. 32 са. Да, извън Европейския съюз, да, но Финландия вече отскоро, нали? И Швеция, те Швеция. са в И Европейския Швеция. съюз. Да, да, Швеция да. и Всъщност Финландия. вече почти всички от Европейския съюз, май И не само И забравяйте, че Албания. Албания, Финландия и Швеция Албания. добавиха. Албания също Северна е в Македония, НАТО. да. Да, Северна Да, да. Македония, да, те не са в Европейския съюз. Така, Да, ето го Жоро. логично, Жоро да. отбира точките. Да. Мариана избирай. 23. Това означава, че са на големия блинт. Между другото, 23. Да. Добре. И между другото става 2 минути и половина, т.е. около два въпроса още. Да се има предвид. 23, нали така? Да. Ето го. 23 въпрос. Цисатели. Ами ще покача до 22 хиляди. Краси покачва до 22 000. Добре. Да. Жоро, ти си на ход. Ще платя 17 бона. Плаща 17 000. Мариана, ти си на ход. И да взема да плата да поиграя и аз малко. Плащаш 12 000. Добре. Сега ще видите и въпроса. Труден въпрос. М. Но, който е следил, би трябвало да го знае. Кой е автор на мемуарната книга Нож? Двета. Размисли след опита за убийство. Нож. Размисли след опита за убийство. Това насочва кой може да е автора. Дори да не за първи път, просто нож, размисли след опита за убийство. Жоро? А, ще пасувам този път. Добре, Жоро пасува. Краси. Т.е. Мариана. Ще пасувам и аз. Мариана пасува, добре. 25 Краси. хиляди. Всичко или нищо. Ами Така се играе. имам, да кажем, добро предположение тук. Да. Жоро, ти си. Ами, ще ги платя. Ще ги платя. Жоро плаща М, 25 000. Мариана? Ще се Плащам. замоля. Не им Плащаш вярвам. 25 000. не Добре. вярва. Няма доверие вече между хората. Сега, Мариана не е дала никакъв отговор, Да. Да. но Жоро и Краси дават абсолютно верен. А, Рожди. Да. Значи Салман доброто Рожди. и предположение се оказа вярно, Сега, както и да неговото. обясня за Браво, зрителите и браво. за участниците. Да. Салман Рожди беше нападнат с нож, едва му оцеля. м, Да. Той преди Окот. много години, Окот. преди много години той има от иранските аятоласи Да. такава, Сатанински строфи заради тази нарича се книга. фетва да го Да. убият, Да. защото беше Да, да, написал да. сатанински Сатани. строфи. Сатанински Да, да, да. строфи. Да. Да. Така че Да. самия, вижте, дори да е просто нож, размисли за след опит за... Кой е Да. опит за убийство, да. Нали? По някакъв начин така. Добре. И за
точки от Марянка загуби доста точки. Еми, не може. Все едно. Така. Там да печелим. Айде номер 5, примерно. Да видим, ще хвана ли на Дуспа най-накрая след 3 години. Номер 5. Само да кажа, преди да продължим. Има една минута. Най-вероятно това е последния или предпоследния въпрос. Краси има 111 125. Ама чакай, Жора какво много... стана с Дуспата? А, то нямаш Жора... Дуспа, да разделихме. Да. Оф, да, Жора да. има 161 хиляди, а Марянка останала само с 5000. Маряна 5375. Да. А, не знам какъв е въпрос номер 5, но според мен Краси ще играе много на макс. Но Усещам. той, да, той Жор просто трябва да се откаже, тук ще спечели. Няма аз някакво да направя. Ще видим. Мисля, че той Да. не е на... Добре. Да, ама той просто ако се откаже, аз не мога да стигна до 160 хиляди. Добре, ето го. Президент е темата. Просто му казвам да не стане грешка като предния път, нали? Аре, Жора, играй. Жора, По играй. принцип за Ами, победа, фолдваш и си прибираш книгата. отказвам се тогава. Отказвам се. Да. Добре, Жора се отказа. Маряна, Аз на тия пари, освен Олин, няма какво да направя. Да. играеш Олин. Така ли? Ами, плащам аз, Олина. Не, чакай. Маряна Колева, аз Да, трябва да да, да, натисна да. Олин. Да. Добре. Сега ти си Краси. Да, плащам. Плащаш 375. Еми, то там е колкото и още остават. Да, Да, разбира. плати 375. Добре. Да. Така, чакайте да Ха. пуснем. Обявявам въпрос. Чакай, сега ще ви пусна въпрос. Клаудия Шейнбаум през 2024 година беше избрана за първата жена президент на коя държава? Това се въртя по българските новини, само да обясня. Имаше Да, причина. скоро беше, да. То се въртя по новините. Да. Тук няма залагане, А, защото сме Олин. Да. аха. Да, Краси Мексик, губиш. да. Да, не можа Браво да бе! сетя. Браво бе, Да, Мариана! беше. Браво. Тя е с еврейски корени, български Да, еврейски корени и полски еврейски корени. там Даваха беше, я, да. Да. наистина, даваха я, да. Не бе, аз съм го Браво, слушал, да, Мариана! ама Браво! изкочи от главата. Добре, браво, добра игра. Достойно трето място. Особено да Не си Дуспите е взех много силна последния. игра. Да. Да. Браво, Жоро. Да. Георги, той е Благодаря. така. Усещам, че беше надъхан за книгата. Искам да се Да. похваля, че е книгата. Мерси, А, мерси. по принцип, преди време пак имахме